Музей имате възможност да се издигнете над каменните барелефи, над града, който си мислим, че познаваме, над съвременната неразбория от крещящи цветове, с които ни залива ежедневно София. За начало, с една самолетна снимка на столицата от преди 70 години, а после в черно-бяла разходка из столичните улици и от миналите десетилетия. Може би първо трябва да започнем от срещата ни с автора на сайта Изгубената България, която беше и професионална, и лична. Като всеки уважаващ себе си журналист, аз бях решил да не изтърва нещото, което привлече вниманието ми като никое друго в интернет през последните години, свързано с България, свързано с българската история. Това беше именно електронният сайт. Събрахме снимки, които може би не са така емблематични, както хората са свикнали да виждат снимки от Стара София. Искахме да направим изложбата в две части. Едната да бъде повече архитектурна, но другата да покажем все пак кой живя в този град. Да видим съвременниците, какви биха били, ако ние живеехме тогава. И затова събрахме снимки, които са от лични албуми предимно. Такива, които биха били емблематични, ако някой се беше сетил за тези хора, като например автомобилен шампион Димитър Соколов, който е първия и единствен български участник в квалификации за Формула 1. Разбира се, когато Формула 1 все пак е била в зародиш, все още не е била това състезание, което знаем, но въпреки това, от това състезание става, след това се получава Формула 1. Също така той е балкански шампион, многократен, което, нали, за нашите мащаби все пак е важно, по автомобилизъм и по мотоциклетизъм. Една забравена личност, с която бихме могли да се гордеем. Цар Борис с царицата, как се разхождат по улиците на града и хората ги приветстват, хвърлят шапки и всичко това се вижда, че е много естествено, което в наши дни гледка, която не бихме могли да видим, нали, политика. Да обект на такава радост. На такава народна радост. Старата Зоришка градина, малко хора я помнят. Не можах да намеря по-ясна снимка, но пък за сметка на това тази е много интересна, защото лъва сякаш позира също с учениците, които са заснимали пред клетката. И в този смисъл доста забавна снимката. Езерото Ариана, което по-старите софиянци помнят емблематичната кръчма на острова, която беше ужким възстановена в първоначалния си вид. На тази снимка може да се види, че тя в общи линии няма нищо общо с първоначалния вид. Летище Божурище. Едно летище е абсолютно много важно за града, което в момента подлежи вероятно на унищожение. Само да добавя също, че снимките ги подбрахме и по такъв начин, с малко антагонизъм. Искам да покажа, нали, неща, които изчезват абсолютно безнаказано. Града се променя, да, това е неизбежно, но не е нужно да се променя чрез разрушаване, нали, чрез съсипване. Това са самолетните снимки, които са правили същите тези хора от летище Божурище, за които стана въпрос. 26-та година, специално тази серия от снимки. Тя е много интересна, защото показва София в този момент, в който това специално е Лъвов мост. Тук можете да видите колко празни парцели има и изобщо града изглежда, и в общи линии изглежда като едно село. Без да се заблуждаваме. Няма никакви транспортни превозни средства по улиците, не се виждат. Освен тук там може би може да се забележи някоя каруца. Реката, виждате, много широка. Тя била река, която все пак действително има нужда от мост отгоре. В момента няма. Можеш горе с един разкръч да я прескочиш тази. А как бяха открити точно самолетните снимки? Защото те са по-особен жанр в фотография. Снимки ми даде да ги сканирам големия колекционер Иван Бърнев Буби, който се занимава с София и България и с колекционерство така много отдавна. Благодарение на него
имаме тия снимки. Значи това са картографски снимки. После на базата на тях са се изготвили всякакви карти. Те не са само на София, на околностите. Именно просто подбрахме тези, тъй като бюджета ни беше по-ограничен. Аз бих искал дори тази снимка да я направя 2, 3, 4, 5 пъти по-голяма, защото тя търпи това нещо. Да се смъкнем сега от самолетна височина отново на нивото на София. Снимката с наводнението. Тя не е неизвестна снимка в интернет. Тя е всъщност доста известна снимка, но малко хора знаят, че тази снимка е от албума на Рене Шарон, който е бил представител на ООН в България, който се е занимавал с проблемите на бежанците в България след всичките войни. И така тази снимка просто явно му е направила впечатление. Всички знаем ямата под офицерския клуб. Малко хора знаят какво представлява тази яма. Всъщност тя е била изкоп за техническо училище, чието основи са искали да поставят пак Евлоги и Стогеоргиеви. Но когато започват Балканските войни, просто това предприятие някакси фалира и парите изчезват и до ден днешен там седи ето този изкоп, който всички ние знаем, пак заляли сме се като малки. Една контрастна снимка. 10 години от 9 септември. Както виждате, първите 10 години така едно от най-важните неща, които властта е трябвало да свърши, са построяването на мавзолея и партийния дом. Като интересното е, че все още може да се види тази част от сграда, която в момента е прилепена до президентството. Това е много... Между другото, цялото каре тук е разработено от с изключение мавзолея, от ателието на Иван Василев и Димитър Цолов. И има много интересни преходи, направени между разрушените сгради от бомбардировките и новите съвременни сгради, които са партийни на президентството, ЦУМ и също банката, която Василев и Цолов са строили преди това. Има също много интересен преход към джамията. Просто това са гениални български архитекти. Градът е изглеждал много европейски, макар и в по-малък мащаб. Обаче виждате едни чисти улици, никъде не се виждат дупки, колкото и да е високо, все пак се личи, че няма дупки. Прави улици, такива, няма някакви ужасни грозни реклами, които са на всяка крачка. Нищо не е облепено с афиши, просто някакси цари ред във всичко това. И къщите, действително, те не могат да се сравнят с тези в Париж или в Виена, но по-своему те са доста стилни и седат европейски. Това нещо сега, за съжаление, за огромно съжаление на софиянци, това нещо липсва. Тази мотриса трамвайна е произведена в България, в трамвайния завод, и специалисти ми довериха, че всъщност това е мотриса, която е използвана до края на 50-те години. Дълго оживяла. Доста дълго за един български продукт. Това е много сериозна такава референция. Това са над 50 години, в крайна сметка. Предполагам, всеки ще разгледа след това сайта Изгубената България. Там снимките наближават към 3000 вече. Много снимки събрах, изключително много снимки. Много ми изпращат също така хора. Сайтът действа така, колкото и опознавателно, толкова и носталгично. И може би затова стана толкова популярен. И сега вече имам един приятел, който ми помага да качваме снимки, защото потока от материали стана такъв, че сам човек не може да се справи. И все пак това е нещо, което върша в общини в свободното си време. Много ми се ще да някакси този проект, аз съм започнал да търся някакви източници на финансиране, да го направя така, че да мога примерно да обуча
20 или 50 или 100 души в различни краища на страната и извън страната, които да могат да качват сами снимки. Успяхме да се срещнем в ефира на Националното радио в крайна сметка, след което, след 2-3 разговора, аз като историк, той като човек, познаващ много добре историята и фотографията и архивите, които могат да бъдат достъпни за публиката, решихме да пробваме да направим този проект. В случая само 28, казвам само, защото всеки иска рожбата му да има колкото може повече възможности да покаже своето лице, но пък 28 уникални фотографии, които бяха подбрани, за да осветлим историята и може би като закачка да намекнем, че не е хубаво да я забравяме. За проекта мога да кажа единствено, че го правим с личното желание на млади хора, които искат историята да не бъде забравена, които искат тя да носи своите поуки и в крайна сметка като жест към всички, които нямат възможност да притежават подобни снимки в своите родове. А тези, които пък имат възможност, винаги са добре дошли да заповядат при нас и да дадат ето и на сайта на Пейо Колев Изгубената България да предоставят своите снимки. Идеята от тук нататък, разбира се, може да търпи много развитие, всичко е свързано с финанси, надяваме се, въпреки че Радио София е много младо радио, надяваме се да успеем и с помощта на колегите и с помощта на нашето ръководство да направим нещо по-голямо. Какво би било то? Най-първото, което можем да сътворим, е да обявим един конкурс. Нека да използваме възможността да го направим. Конкурсът е за най-хубавата снимка на София, която притежавате в частния си архив. Ако сте столичанин, ако имате стари снимки на рода, заповядайте или на сайта Изгубената България, или в сградата на Българското национално радио могат да бъдат депозирани тези снимки, които ще бъдат сканирани, без, разбира се, взети в оригинал, след което върнати на собственика. Всеки има възможност да спечели от нашите специални награди. Ще ги запазя в тайна, за да имаме възможност пък да поддържаме и тръпката в хората, които имат тенюх и усет към историята. Оттам нататък, разбира се, живот и здраве пък с тези снимки, които съберем, ще направим една чудесна изложба наново. Дай Боже, ако бъде отново в прекрасното централно фоайе на Черната джамия на Археологическия институт с музей при Българската академия на науките, с които, между другото, ще работим и занапред. Пейо е подготвил една изненада, аз и моите колеги смятаме да я реализираме. И дай Боже, ако успеем да го направим, следващата черно-бяла сесия, която ще ни завърти в машината на времето и ще ни покаже как е изглеждало миналото ни, ще е свързана изцяло с археология, археологически разкопки. И мисля да спра до тук, за да не издаваме повече тайни. Няма да се откажем обаче, защото дължим и на София, и на България, и на нашата лична национална история това, поне това, което правим.